Здравейте, приятели! Аз искам да ви покажа едно приложение, дето може да се инсталирате всякакви игри, които са от Play магазина на компа, компютъра. Аз ще ви искам, добре. Да започваме. Значи, влизам в компютъра. Аз съм Windows 7, доста всякакъв Windows. Мисля, че всеки човек го знае това. App Store ето така. Програмни файлове. Добре. И тази програма се казва BlueStacks. Тя е с интернет. Сега ще ви покажа какво представлява. Тя е с интернет. Айдите за езиките. Извинявайте, има малко проблем. Спра за малко клипа. Ей сега, докато започне, изчакайте малко и се го възвърна. И да. Извинявам се. И ще го махна. Добре. Гласа. Добре. Изчакайте малко да зареди. Естествено малко ще ми бъде, защото аз снимам по време на BlueStacks. Да, междувременно. Да, много бавно понякога, защото аз в момента снимам. И... да. Искам също, ако и... разбира се. Страхотно приложение, това е нещо като таблет, който може да си изтегли си. Сега се така, какво представлява, аз съм си изтеглил в него на игра. Ето, както се виждате, APK и други работи. Ето и сега почти е готово. Стали синк. Извинявам се за бавния нет, ама това е. И това е доста хубаво приложение. Ето. Това само са показано. Ето така. Да, ето. Направо съм си намаля, защото ако ти направя на голям, то се ми бъда. Какво се. Ако ти направя на голям, само, видите как се ми бъда. И за това аз намаля, като снимам. Защото нищо не ми бъдни. Да. И това представлява. Да, сега ще ви така. Ето в Google Play магазин. Може всякаква игра, котки, мотки, не сега се покажа, нека се заредим. Да, между другото, тук трябва да се регистрирате вътре, естествено. То е с интернет. Нека се зареди, чакайте малко. И да. Примерно,
termina entrando e fica su sacrificio. Primero vamos a la piscina. Такого примерно. Покер. И отпускаю Enter. Извиняемся за важный интернет. Жаль, не бывает интернета. Да, с вами прошлое. Спасибо, Маша. Да, это. И примерно стал это спокойно, да. Olha харесвам. Да, както виждате, виждате мене, баз давам. Ето, аз съм да плаща трябва доста покупки съм лична информация. Абе, не повече, супер е. И сега стебите. Ако нямате телефон, примерно, тук може да си пачкате или компютър. Ако имате само компютър, тук можете да играете до сега също. Дори е много яко да ви каза. Тъй. Че бавно. Значи, то се изтегли. Се спра клипа. Се надявам. Започне да се изтегли. И здравейте хора! Аз съм пак. И инсталирах играта. Да, инсталирах я. Да. Ето, Zunga Poker. Zunga Poker. И всъщност това е доста полезна програма. Ето я Zunga Poker я инсталирах. И да я отварям. Навънка заваля. Пак съм аз. Айде да е по-бързо. Да, извинявам се за това. Добре. Извинявам се за това. Започна. Както виждате. В момента аз не знам къде е моето лице. Може да е тук, може да е тук, може да е тук, може да съм тук. Да е там, карай. И това е. Zunga Poker. Инга. Или Агнус.
Gnus. Este acum stała Gnus. Извинявам се. Ai по-бързо дей, ай по-бързо, ай. Най-после. Да, он появился с Facebook. Аз спрям като гост. Да. Идем като гост. Ето. И логвам се в момента. Аз на телефона на ето си бях на 50 ниво. Логвам се. Извинявам се, но просто ми интернет е доста бавен. Да добро споделя. Айде. Fuck up. Хора, докато се зареди, спра клипа. И здравейте хора, пак съм аз. Заредил съм и вземам си 60 000. Yes. Да. Welcome to Jungle Poker. Това ми ги зарежда. Познавах един факт, просто си да. В момента така ме прави, защото в момента следвам. Пак казвам. Не, тази господи. Ой, какво стана? Да, първоначално дават по 80 000. И имам безплатно такъв игра. Дори няма да почна да играя, защото
Там се играе на спринт. На спинде, реално. Много ти бонус се играе. Спринт много. Как снимате, така се ви. Това поне ти в фантазия. Някакви базда, че много в Корея познавате тези програма. И Фрапс. Да го спим това. Сега е на 3. Guardate колко пари имам. Ето. Виждате колко пари имам. Добре. Добре, се изравим една сваричка. Покер се изравим на покер. Ето сега. И да! Ако ви хареса клипа и всичко останало, дето ви показах, ако не знаете как да използвате тази програма, гледайте този клип. И да, аз съм правил доста други клипове с други неща. Този ми първия клип, запознах се. И това да ви каза, знам, че знаете как се играе. Знам как се играе играта. Дори вече се спирам. Не знам. Айде лезе. Аха, добре. Хора! Не забравяйте да се абонирате за мене. И чао! Всички 100 кила, бай!
аз съм килата.